Румъния е координатор на проекта, партньори са Гърция, Латвия, Литва и България. Основна цел е чрез чуждоезиковото обучение на децата по английски език по време на проекта децата да обменят знания за различните държави, културите, обичаите и историята им. Домакин през тази седмица ще бъде целодневна детска градина Слънце, които за втора година са участник в проекта. Много са дейностите, които вече втора година осъществяваме. Така, например, първо направихме презентации, всяка страна презентира своята с презентация моята страна, моята история, моята страна, моята култура, моята страна, моите обичаи. Тази седмица темата е моята страна, моята Европа. И всички тези теми и презентации, които направихме, ще са отделни глави от електронната книга, която ще бъде заключителният продукт на този проект. Всяка една партньорска страна ще изпълни свои знакови песени и стихотворения. България ще представи "Аз съм българче", като произведението ще бъде на български и на английски език, и "Хубава си моя горо", към която ще има приложени английски субтитри. По същия начин направихме и драматизации на известни приказки на дадена страна партньор, като това стана по предварителен жребий. Ние научихме една румънска народна приказка. Нашите деца от най-голямата група я драматизираха на български, направихме хубав видеозапис и за да е ясно на всички за какво се разказва в нея, отново поставихме английски субтитри. До края на седмицата всеки ден ще има различни дейности с учениците и децата от детската градина. През следващите дни те ще правят заедно карта на Европа и различни тестове и ще представят песните и стихотворенията, които са подготвили по проекта.